А, пожнём. Чем её терминал? 10 минут и следовал вот так. Вот с ними на земле говорю. За что? И приближи не могу, но я удали не могу. Там я только около. Что работаешь? Петер да пер. Аль на пут. На пут, на пут. Шо ви гаре? Шо голяма тая, бе? Ама ние мога фазли. Къде е пуцава мокро, бе? Ти сега фърли? Ето ти. Ево, ево, мишно. Не е пуцава мокро, бе. Упали га йопи. Ти е, ти сега хрупани. Не е пуцава мокро. Айде на мое. Къде, чекай. Не е пуцава мокро. Набе? Слава, е. Ова е личи да върне ваки, па... Ще само да сме, бе. Иде се, да. Иде на тука, че кикет, че само ми да врече. Па се дуе, бе. Ооо, а... Ай, шра, бе. Снимай малко пие, само. Све се снима. Пола, што е, бе. Пие, че не значи. Хачи да е. Бер, алимен, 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 бер. Бара, бара. Бер го вие свети.